Бът поело петленцето насреща му момченце. Добра среща, петленце! Живо да си, момченце! Къде петле отиваш? За шарена премяна. Не ми никак харесва цяло бяло да ходя. Не знаеш ли, момченце, къде мога да найда шареничка премяна? Зная, бяло петленце. Разбрах с нощи от баба. Приказка ми разказа за слънчева майчица. Който стигне до нея, уми разум добива. Каквото си пожелай, винаги го постига. О, кой път води момченце към слънчева майчица? Ще вървиш все нататък, дето слънчо изгрява. Живо да си, момченце! Недобър час, петленце! И тръгнало петлето. Дълго време вървяло на дъбово клонченце, приплувало морето, най-подире стигнало до слънчеви дворове. Гледа порти високи. Кой чука? Пита майка слънчова. Петлето! Какво искаш? Нова пъстра премяна. Нали имаш беличка? Защо не си доволна? Вижда ми се простичка. Иска ми се шарена. И бялата петленце не е никак простичка, но щом искаш шарена. И за нея премина поля, гори, морета. От мен ще я получиш. От днеска ще имаш пирушина шарена, червеничка, синичка, зеленичка, жълтичка. Слънчо ще те надари с ум и разум и сила, да с враг хищен да можеш лесно да се разправиш. Подало се слънцето, попитало майка си. Това петле, що дири? Иска пъстра премяна. Засмяло се слънцето, попитало петлето. Защо не харесваш беличката премяна? Вижда ми се простичка. Няма така да мислиш, мое бяло петленце, като станеш умничко. Щом толкова желаеш и си дошло при мене, нека да ти израсне нова пъстра премяна. Червена и синичка, зелена и жълтичка, като мене ще грееш. Ала ще ти оставя едно перо беличко на дясното кръченце. Та ако ти дожалей за бялата премяна, клъвни леко перцето и пак бяло ще станеш. Навело се слънцето, помилвало петлето, то смик то се видяло в нова пъстра премяна. Подскочило запяло. Кукурику, вижте как не дарува слънчо драк. Кукурику, вижте как не дарува слънчо драк. Весело ще си живея, всяка сутрин ще му пея, всяка сутрин ще му пея. Тръгнало си петлето, на дъбово клонченце приплувало морето, вървяло, що вървяло, наближило гората. Перата му шарени, отдалече греели. Ястреб хвъркнал в небето. Щом са гледал петлето, спуснал се, връхлетял, сграбчил го и отлетял. Закрякало петлето. Чуй ме, ястребе, преди да ме погубиш, опитай ми силата. От слънча я получих. Ако ти се хареса, ще те водя при него. По ю начин ще станеш, ще надминеш орела. Каква сила, бре, петлю, наярка ли приказваш? Не приказвам, опитай. Хайде да се преборим. Съгласил се ястребът и си пуснал петлето. То се назад отдръпва, наежва се, подскача, па ястреба юнашки клъва право в окото. Писнал страшно ястребът, завъртял се от болка, през той време петлето избягало в нивята. Съзряла го лисана, сграбчила го и рекла: Ох, не какъв петлето! И какво си шаренко! Отдалеч те се гледах. Сега ще те излапам. Ала искам да видя дали си ми глупаво като всички петлета. Слушай сега, петленце, какво ще те попитам? Ако ти си лисана и си хванеш петленце, какво ще го направиш? Аз ли? Ще застана смирено с предна лапа на сърце. Ще погледна нагоре и ще кажа радостно: благодаря, слънчице, че ни пращаш светлинка, та отдалеч се гледах шареното петленце. После ще го излапам. Умничка си, петленце! Засмяла се лисана. И аз така ще сторя, преди да те изхруска. Хитроумна лисана оставила петлето.
Застанала смирено, спредна лапа на сърцето, погледнала нагоре и викнала доволна. Благодаря, слънчице, че ми пращаш светлинка. То отдалеч се гледах това пъстро петленце. Но петлето той чака. Фър-фър-фър-фър-фър. Горе в клонака на близката топола. Плясва с криле, запява. Лисана излъгана остана! Поглежда го комата, няма какво да стори. Па скрива се в гората. Размислило петлето. И сега се отървах. Ум ми даде слънцето. Стая пъстра премяна, добро няма да патя. Сетило се петлето, що му рекло слънцето. Погледнало крачето, на крачето перцето, сам само се беле. Клъвнало го петлето и станало беличко. Па плеснало с крилете и запяло весело. Грей ми, слънчице, зрей ми, зрей ми, зрънчице, да ми станеш златничко, да главна сладничко, да си пея раничко, по-рано аз да стана, рано буден аз стопанин, рано буден аз стопанин. Грей ми, слънчице, зрей ми, зрънчице, да ми станеш златничко, да главна сладничко. Грей ми, слънчице, зрей ми, зрънчице, да ми станеш златничко, да главна сладничко. Върнало се петлето, в ширни двори запяло, слушали го радостно работливи стопани.